Здравейте, хора, аз съм Анджи. Хора, на едно от видеята ми достигнахме 1000 и няколко последователи. 1000 и няколко гледания. Хора, затова е giveaway. Giveaway, хора. Giveaway. Сега, слушайте какво трябва да направите. Тук само да ме зареди. Значи, хора, сега ще се избера какво да ви giveaway, но го е видео. Но не само това. Ете ви. Ете и още какво. Хора, 1000 гледания. Това е W. И Бизонен Джупитер, хора. Бизонен Джупитер. За да участвате, трябва да лайкнете, да запазите и да коментирате защо го искате. Ето тези 3 природа, който ги спечели, му ги давам. И ще тегля. И който го спечели, да си напише юзернейма и за какво го иска. И чао, хора!